Добре дошли в спортната джунгла. Соги Георгиев. И да, и факт е, че и с двамата бойци, които ти каза, това им бяха последните мачове преди UFC. След този матч те подписаха с UFC. С Салихов дори смея да твърда, че направих много равностоен матч. Не искам да казвам голяма дума, но ако имах едни 10-15 дни да се подготвя малко повече, неща щеха с корено различни. Деян Топалски е един от най-добрите български кикбоксьори и ММА бойци през последните 15 години. Той е печелил титли в най-различни организации, в най-различни стилове в бойните спортове, но през лятото на миналата година обяви, че прекратява своята кариера, след като церемониално остави своите ръкавички в центъра на ринга по време на гала вечерта Макс Файт в Свети Влас. С Дидо Топалски ще си поговорим за неговата кариера, за живота му, за всички препятствия и за онези ключови моменти, в които той е можел да мине на следващото ниво. Какво не му е достигнало, ще разберем от самия него. Именно с Дидо Топалски е свързана и следващата игра, в която може да спечелите ваучери, за да гледате матча между Кобрат Пулев и Жуниор Дос Сантос, благодарение на нашите партньори от стриминг платформата Fight. Въпросът е, с кои двама настоящи бойци от UFC Деян Топалски е имал мачове? Очаквам вашите отговори долу в коментарите. Прочетете внимателно условията за участие. Трябва да споделите поста в Facebook, свързан с Деян Топалски, а освен това да последвате и нашия профил в Instagram. Ако все още не сте се абонирали за спортната джунгла, направете го, натиснете и камбанката, за да ви върви по вода в продължение на цял месец. Приятно гледане! Деян Топалски, един от пионерите на бойните спортове в България. Как се чувстваш няколко месеца след последния ти матч? Беше много сантиментално сбогуване с феновете. Добре се чувствам, така като всеки човек, дето е сложил край на нещо. Аз поотдадох се малко на почивка. Толкова години е трениране сутрин вечер, на убиване, както се казва. Сега в интерес на истината бях се заканил да не си позволявам да се отпусна, да стана дебеланко. Истината е, че въпреки, че реших да намаля доста така темпото, преживях още две контузии. Откакто приключи там матча, на последния матч счупих ръката, там отне няколко месеца правих операция, отне няколко месеца възстановяване. След това тъкмо започнах да навлизам във форма, скъсах си бицепса, отново отне известно време. Сега вече всичко е наред, от тази година живи и здрави. Така почвам да влизам в, как да кажа, в нормалния път и опитвам се вече да го дам малко по-кротко. Разкажи ми за този сантиментален момент, когато обяви, че прекратяваш кариерата си, остави ръкавичките. Беше ли го решил предварително или просто ти дойде по време на самия матч, който не протече много добре за тебе? Това да ти кажа, това е нещо, което аз не съм го решил така за една секунда. От доста време го обсъждам така с близките хора около мен, с спаринг партньори, с семейството ми, с жена ми също. Много години се натрупаха, адски много травми и стигахме до някакво положение, в което вече е доста трудно да проведа дори една подготовка цялостна на база на всички тия болешки. Все нещо се обажда, все става нещо. И не бях решил това да ми е точно последния матч, обаче начинът, по който протече и изчупването, което аз усетих, зверско изчупване, още там във втория или третия рунд, не си спомням как беше, на ръката, буквално в момента, в който ударих противника, аз чух го, не просто го усетих, чух го, жестоко усетих, че ръката ми спря да се сгъва изобщо, разбрах, че съм направил тежка травма, не е просто... И така някакси всичко това мислене, което имах до този момент и дълго време обсъждане и осъзнаване на момента, дали е дошъл, дали не, просто всичко изкристализира точно в този момент и просто си реших, че това е правилният момент. Сега като се повъзстанови от контузии, като мина време, започна ли пак лекичко да те сърби, защото аз съм си говорил с много бойци, които прекратяват кариерата си, но в един момент увлечени от тренировки, от това, че гледат други техни приятели как продължават да се бият, пак нещо отвътре им напира да направят още един матч.
Виж сега, за разлика от повечето хора, и това може би ми е едно от силните качества, което аз харесвам в себе си, едно от малкото неща, което наистина харесвам в себе си, е, че когато взема едно решение, аз не си задавам въпроси правилно ли беше, грешно ли беше. От тук нататък живея с това, което съм взел като решение и което съм направил. Решил съм го това нещо, за момента не съм се замислил грам дали е било правилно, дали не. Смятам, че е било правилно и се опитвам да се настроя към някакъв нов начин на живота тук нататък. Сега отново си в залата, но в ролята на треньор. Преди малко имаше тук дори една съдийска свирка, но я свали за интервюто. Разкажи ми разликата. Сега вече си отговорен за други момчета. Имаш любители, но имаш и състезатели. И искаш ли опита, който си натрупал един ден, да акумулира в някой талант, който да те затмине като постижение и да направи нещо, за което ти си мечтал като състезател? Абсолютно имам такава амбиция. Аз смея да твърда, че дори в момента... Чакай, трябва да върна малко назад. С тренерска дейност аз не се занимавам от деня, в който реших да прекратя състезателната си кариера. Моя клуб, Fight Club Friends, го създадохме с съмишленици и приятели още през 2012 година в тази зала. Още от... Вече станат колко тази година? Станат 10 години. Аз водя тренировки всяка Божия вечер. Така че аз не съм почнал да се занимавам в този момент с тренерска дейност. Факт е, че много се разделях между тренерската дейност, между състезателната дейност. А сега имам възможността да се... Фокусирам малко повече върху това, което правя като треньор, но истината е, че на база на тази работа, която съм извършил през години като треньор, в момента имам от последното републиканско първенство двама шампиони при мъжете, един от които последните 3-4 години в България няма кой да го бие на тази категория. Общо взето разправя се с всяка конкуренция. Надявам се тази година националния отбор най-накрая да му обърнат внимание и да го вземат на световно и на европейско първенство. Той 3-4 години загуба от български състезател няма. Печели всички републикански първенства, в които участва, и мисля, че му е крайно време. Освен него, друго едно момче, което също през тия години е при мене, тази година успя вече да достигне така някакъв апогей в развитието си. Той също стана шампион при мъжете на последното републиканско първенство. Така че смятам, че дейността ми като треньор те първа ще върви още нагоре, но тя не започва днес. Тя вече тече доста години и смятам, че леко по леко и аз озрях през тия години като треньор на база на това, че го преживях лично върху себе си, кое е правилно, кое е грешно, като подготовка, като менталитет, като начин да се настроиш за боевете. Опитвам сега да го предавам вече на следващите и се надявам следващите години да излезнат още момчета. Сега има тук едно-две момчета така от подрастващите, които така ми вдъхват някакви надежди, и вече ще видим, то зависи много и от тях дали ще успеят да се задържат в спорта. Да, имам амбициите. Имам амбициите да се развия като треньор и да видим какво ще се получи в крайна сметка. Сигурен съм, че често си връщал лентата назад за най-важните крачки в твоята кариера, там където ти си имал възможност да отидеш на следващото ниво. 2013 година игра с Салихов, който в момента е една от звездите на UFC, има 5 поредни победи. Тогава сгуби от него по точки. На следващата година игра в Cage Warrior срещу Джак Хермансо в Йордания, 2014. Тогава загуби със сравнително кратко предизвестие, но това ли бяха двата мача, които можеха да променят твоята кариера и наистина да отидеш на следващото ниво? При всички положения, да, това бяха големи шансове за мене. Сега, истината, аз съм го казвал много пъти и няма да нищо ново да кажа в момента. В България няма мениджъри. Ние просто нямаме качествен мениджмънт, който да ни намери правилните мачове, за да ни избутат докъдето искаме да отидем. Поне нямаше. Надявам се това да се промени в бъдеще. Истината е, че и за двата мача, за които говориш ти, имах по 15 дни прекосили предизвестия, даже по-малко. Всеки човек, който се занимава професионално, знае, че тия 15 дни, обзето от тях 6-7 са сваляне на килограми и влизане в категория. И какво става за подготовка? Една седмица. Нямам никакви съжаления за начина, по който съм се представил, и напротив. Смятам, че и двата матча дадох всичко от себе си, с оглед на това, че изключително кратко беше предизвестието. И да, и факт е, че и с двамата бойци, които ти каза, това им бяха последните матчове преди UFC. След този матч те подписаха с UFC. С Салихов дори смея да твърда, че направих много равностоен матч. Не искам да казвам голяма дума, но ако имах едни 10-15 дни да се подготвя малко повече, нещата ще бяха коренно различни. Дори в този момент аз
така през годините някои пъти гледам този матч, много е много така. Знам, че го изпуснах на много малко. Знам, че взех на последния рунд. Знам, че бях по-добре на края на матча. Можех, наистина можех тогава да направя нещо. Но това е което е. Това се е случило и това се е случило. Взел съм си пункта, надявам се аз да мога да помогна на тия след мене, от тук нататък, да прескочат това, което аз съм стигнал като някаква възможност и да стигнат много по-далеч от мен. Интересното е, че единствените двама български бойци, може да са повече, но двамата, които са най-ярко изразени, Благоиванов Багът и Стоян Копривенски, които са стигнали до най-високите нива в кикбокс и в ММА, отидаха да живеят и да тренират в чужбина. Тук скъсаха корена, посветиха се изцяло с малък риск да отидат в чужбина в Щатите и в Холандия. Ти защо не предприе подобен ход? Защо не опита нещо подобно? Какво те спря? Ами да кажем, че не съм имал, как да кажа, може би смелостта да зарежа всичко останало. Виж, аз съм цял живот, аз никога не съм бил само боец. През цялата си кариера, от ден едно до ден последен, аз съм работил паралелно с състезателната ми кариера. Не е имало кой да ме издържа, не съм имал богати спонсори, къде е умишлено, къде е заради глупостта ми да се обвържа с някой. Не е имало кой да ме подсигури по този начин, за да мога да отида някъде да се отдам само на това нещо. През цялото време аз трябва да мисля за моето съществуване. Сега ние това по никакъв начин не искам да се оправдавам с това нещо. Може би проблем е бил изцяло в мен, но така стояха нещата. Аз трябваше по някакъв начин да оцелявам. От спорта в България няма как да оцеляваш, освен ако нямаш някой богат спонсор зад гърба си. Проблема е, че този вид богати спонсори често искат от тебе други неща. Няма да конкретизирам какви. Който е преценил да се продава за някакви пари, си е негова тако. Който е имал друга възможност с приятели или такова да го подкрепят семейство, евала, браво, радвам се, че са имали възможност да го направят, аз не съм. Така ми се е стекал живота и това е, много път съм си го мислял, много ми се е искало. Ходих на лагери в Швеция, видях как е да тренираш, тренирах в клуба на Густавсон, видях какво е, много ми се искаше да остана, да продължа, просто нямах финансовата възможност да го направя и нещата така се развиха. 2015-та нещата също се променят за тебе с влизането ти в Вибрана. Тогава от един боец стана една по-различна като популярност личност. Много повече хора те познаха. Това по някакъв начин повлия ли ти на кариерата? Защото това влизане дойде точно след двата ти матча, които говорихме преди малко, също изключителни борци, които са една звездите на UFC. По някакъв начин това попречи ли ти и какво научи ти от това влизане в V-Brother за себе си, за живота и за спорта най-вече? Не смятам, че ми е попречило по никакъв начин. Аз не съм от хората, които много се главозамаяват от кера. Даже напротив, в началото ми беше малко неприятно дори ходенето в мола. Беше ужасно, защото всеки се обръща, гледа. Хората, които ме познават, знаят, че аз съм човек, дето страни от големи компании, страни от заведенията, не обичам да ходя по заведения, не обичам шумни компании. По принцип не обичам прекаленото внимание. И не смятам, че ми е попречило, не съм се отдал на това нещо, че виждаш, че съм станал популярен. Напротив, на мен това нещо ме дразнеше до доста голяма степен. Не смятам, че ми е попречило. Точно пък след V-Brother аз пък направих и най-добрите победи тук срещу български бойци, за да се докажа, че в България няма кой да ме бие, защото на тая категория в годините, когато играех ММА, бях шампион на Макс Файт и никой не искаше да се бие за тоя колан. След излизането ми от V-Brother победих тогава първо Влади Кънчев, да, след това победих и Радо Карашев, за да взема колана, след това другите ММА бойци нямаха никакво желание да се изправят срещу мене, така че не смятам, че съм дал задна след това нещо, напротив, бях супер фокусиран, просто така се текоха нещата, подписах договор с Ахмат, играх в Чечня, там получих вече много тежка травма, операции, доста време бях навън и леко по леко травмите почнаха да се трупат. И така нещата си стигнаха вече до завършка си, който беше абсолютно нормалния завършък с годините, да прекратя и кариера. Участвах в една от най-шумните вражди в бойните спорта в България с Дани Илиев. Два епизода, хубави мачове определено се получиха.
много фенове се запалиха покрай тези срещи и влезнаха в българския кикбокс, защото до тогава, имаше преди години 90-те, там тогава имаше много легендарни бойци. С един от тях направих наскоро интервю, твой тренер Станислав Бахчеванов, той също разказа много интересни неща. Но тази връжда, колко беше по-различна от всички останали мачове, които си имал? За мен не беше нищо особено. По-скоро така за публиката беше нещо интересно, по проста причина, че получи се голяма поляризация. Единият е фен на ЦСКА, другият е фен на Левски. Така поляризацията стана по-скоро и между агитките. И това дигна заряда на мачовете. Лично за мен е нищо по-различно от всеки друг мач. Така че не мисля, че е било нещо кой знае какво. Да, хората много се, запалиха покрай тия мачове, но това беше и основно и заради двата различни лагера. Беше интересно. Хубав момент от кариерата ми, който ще помна така винаги. Нещо друго, което също е много интересно, което го правят бойците в UFC непрекъснато, за да привличат внимание към себе си. Ти влезна в една друга връжда с Бранко Бабашев, с който така не можахте да играете. Може би колко, 5 години ли продължихте да се каните един на друг и да се уговаряте там? Колко време беше това цялото? 5 години. Бранко 5 години не можа да събере смелост да се качи на ринга. Аз го предизвиквах по какъв ли не е възможен начин. Какво ли не се опитах да направя, правих едни колажи за него, опитах се, обижда го, не че чак толкова го ненавиждам. Просто опитах да го провокирам, за да събере смелост и да се качи на ринга. Той непрекъснато имаше някакви оправдания, беше болен, контузен, с проблеми, с какво ли не. В крайна сметка не се осъществи този матч и вината е изцяло в него. Всеки път, при всеки организатор, който се опитал да го организира този матч, може да се обърнеш към него, всеки организатор ще каже, че аз винаги съм бил на линия за този матч и просто този матч не се случи, защото Бранко не може да събере смелост. Но цялото изграждане на матча е като за учебниците, защото в България аз такова нещо не съм виждал. Толкова много да се говори за матч, който така и не се е проведен. Истина, това е феноменално. И е хубаво да се изучава от бойците, за да знаят как всъщност се правят тези връжди и се предизвиква интерес в публика, в телевизия, в промоутери. Сега, виж, имай предвид, че ние сме много малък пазар тук и ние няма да можем да го направим като бойците в UFC, която е най-голяма световна промоция, но да, истината е, че получи се интригата между нас двамата, но тя стана и много, от само себе си, не беше нещо, което е, търсено и изкуствено създадено. Бранко постъпи некоректно в един даден момент към мене, което ме провокира да го предизвикам, щом има някакви амбиции да ги защити, той не събра смелост да го направи и това е историята. Ти направи и този преход от кикбокса към ММА и след това се върна към кикбокса. Интересни ли са ти тези сблъсъци между звезди от различни спортове? Помня, че с тебе коментирахме дори първия подобен, изключително шумен, Конор Макгрегор срещу Флойд Мейуедър. Сега много се говори за Франсис Нгану срещу Тайсън Фюри. Разбира се, Кубрат Пулев, който ще се бие с Джуниор Дос Сантос след месец. Това ти кажа, за мен лично беше еволюция. Стигнах до някъде в кикбокса, просто реших, че имам нужда от някакво друго предизвикателство. Така се случиха и нещата, че се сприятелих с тогава популярните бойци в ММА. Почнахме да тренираме често заедно и се запалих. Хареса ми ММА. Оказа се всъщност, че ми се отдава, може би дори повече от кикбокса. После връщането ми към кикбокса, след това беше вече малко принудително. Тъй като след контузията, която получих в Чечня, истината е, че никога не се възстанови на 100%. Беше ми трудно вече да се боря, трудно беше сгъването на единия крак до края и от друга страна пък сметнах, че по-малко ми пречи в кикбокса, а все още не бях готов да се откажа. Исках да продължа все още да се реализирам по някакъв начин и заради това се върнах към кикбокса. Да не говорим, че това е първата ми любов като спорт, но лично при мене първият момент беше градация, а след това беше принудително за връщането ми. Колкото до в световен мащаб това, което се случва, честно да ти кажа, съм малко против. Защо? Защото, ето, имаме едно голямо име в ММА и едно голямо име в бокса и те трябва да се срещнат, само че защо? Трябва да се срещнат по правилника на боксьора. Защо? Защото по този правилник те ще генерират много повече интерес
в феновете на бокса, тъй като феновете в бокса, да си окажем наистина, са много повече в световен мащаб. Заради това и бокс е много по-добре платен. Хората, които го правят, още се интересуват от финансовия резултат от цялата работа. Заради това решават да го правят по правилата на бокса. Да, и естествено, когато се бият по правилата на бокса, боксьорът ще е с много, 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 много голямо предимство. За мен изключителен интерес ще предизвика един шампион по ММА, също един голям шампион по бокс в момента, не бив шампион, истински шампион в момента, да се бият по правилата на кикбокс. Примерно. Ето това ще е нещо доста интересно. Колкото до всичко останало, което се случва в момента, спомняш си, когато с тебе коментирахме матча на Конър и Флойд, аз ти казах, че лично според мен, още преди матча, казах ти, че Конър няма абсолютно никакъв шанс. И точно това се случи. Ако се случи матч между Нгану и Тайсън Фюри, аз ти гарантирам, че Нгану няма да удари Тайсън Фюри дори. Ще бъде много едностран чиф матч. Тайсън Фюри ще изкара най-лесните пари в живота си. Няма да има никаква разлика. И за мен този матч няма да има никакъв заряд. Този матч ще има изключителен заряд за феновете на бойни спорта. Но хората, които са били вътре в спорта и знаят за какво става въпрос, ще им е ясно, че това е матч с предизвестена смърт. Нещо подобно ли се очаква в матча на Кобрата с Жуниор Дос Сантос? Абсолютно. Отново имаме... Кобрата със сигурност ще победи. Това е матч по бокс. Въпреки, че играят с малките ръкавици, това е матч по бокс. То се видя, че Франк Мир беше буквално безпомощен. Той беше жалък. Сега това е бив шампион на UFC. Беше жалък срещу Кобрата. Жуниор Дос Сантос има доста по-добър бокс от Франк Мир. Смятам, че малко повече ще се опъне, но резултатът е същия. Кобрата при всички положения, ако е в добра форма, няма да има никакъв проблем. Последно нещо, ако можем да се качим с тебе в машината на времето и ти срещнеш малкия Деян Топалски, който на 10 години влиза в залата да тренира, какво би му казал, какъв съвет би му дал? Честно ти казвам, че не знам какъв съвет ще му дам. Защото какъвто и съвет да му дам, той трябва да премине през всички тия трудности, за да стане човека, който съм аз днес. Не смятам, че нещо, което ще му кажа да прави или да не прави, ще го направи по-добър човек. Аз, виж, истинския, как да кажа, тест за всеки наш избор в живота е това, като върнеш времето назад и си кажеш дали би направил пак същото нещо. Погледнато назад във времето, ако кажеш да, това означава, че ти си окей с изборите. И аз смятам, че съм окей с изборите, които аз съм направил в миналото, които са ме довели днес. Така че може би няма да му кажа нищо. Аз съм щастлив от живота си, имам прекрасно семейство, прекрасно дете, прекрасна жена, имам клуба си, имам тия момчета, които са тука. Стигнал съм докъде съм успял в бойните спортове. Може би съм можел да стигна по-далече, може би не, един бог знае. Но доволен съм от това, което се е случило с мене и още ако трябва да се върна назад, няма да му кажа нищо конкретно. Ще му кажа давай, просто не се отказвай.